почваме. И така, започваме. Аз съм Христина, а това е Симеон. И ще си говорим за какво ще си говорим? За това дали, според нас, трябва да се говори за контролирания вод публично. Това е днешната тема. По същество, тя казва, че за контролирания вод трябва да се говори. Публично. Публично. И всякак, нали? Да. И всяк. Но темата ни е за публичното говорене. Аз казвам, че трябва много да се внимава с начина на говорене по три причини. Първо, обикновено кой говори за това? За това говорят тези, които не са съгласни с този вод. Тия, които са участници в него, се говорят под сурдинка. И ако тръгнем, нали, да кажем, тия тук, където си продават гласа, тия са лошите хора, тъпите хора, и ще кажа, тя уния умно красивите там, образованите, пак ни сочат с пръст. Всъщност, много често тези, които си продават гласа, те нямат избор. Това са хора с някакви дългове в заложни къщи. В малките градове все още и села има магазина, има тетрадка с вересиите. Купува се на вересия и като дойдат пенсиите или там някакви обезщетения за безработица, се чистят вересиите. И ако дойде един благодетел и каже, този месец вие гласувате по този начин и забравяме за вересиите от този месец, хората най-вероятно казват ура. Добре, малко се отклоняваш малко. Не се отклонявам. Аз си казвам това, за това може да се говори, но не трябва да се размахва пръст. Може да се каже, хора, вие като се съгласявате да гласувате, нали, като не си принуден, нали, където все пак имаш избор, нали, да ти изчистим вересията или да не ти я изчистим, ти всъщност гласуваш срещу себе си, защото запазваш модела на тези отгоре дерибейта да държат с вилицата, да натискат. Но, ако ти се даде шанс, използвай го. Отклони го това. Това аз го казвам. Хайде, чуем, ти какво казваш? Ти каза, че по принцип ще си срещу положното мнение на моето, че не трябва да се говори публично за... Май вече съм те убедила. Казвам, че не трябва да се размахва пръст. Така, сега според мен е за нещо, което си е престъпление, безспорно, нали? Тук си съгласен. Не може да се говори неутрално и би трябвало наистина да има негативна конотация. Тези, които са в малки населени места, с голяма безработица, защото има такива места, по Родопите, горе в турските общности или пък при циганите, където има силни кланове, те нямат избор, тези хора. Той няма избори. Като няма избор, какво прави? Не е вярно, че няма избори. Даже такова говорене, подсилване на това усещане, че оправдаване, да не кажа, нали, публично, че тези хора нямат избор, разбираме ги, не е добре. Винаги човек има избор. Какъв избор? Между това да нямаш работа и да... Не е чак толкова крайно. Айде, според мен. Искаш ли да идем в Сатовче? В някое, примерно, малко населено място, ако този проблем наистина не се възприема като проблем или като съществен проблем, публичното говорене за това нещо може, нали, надеждата, оптимистичната е, че може да промени нагласите, че действително, нали, това нещо, което се случва в нашето ежедневие, около нас, има някои неща, които наистина не са редни. Защото, нали, едно е да ги пише в законите на хартия, друго е да се говори за тях. Че наистина не са редни. Добре, в западните Родопи, там където живеят помаците, тия хора нямат избор. Там е малка община, забита. Кой гласува къде Пеевски? Спечели едни от община Сатовча, Якоруда, тук в квартал Христо Ботев, където са циганите. Това са хора, които няма избор. Това са хора, които ги държат. Аз пак ще ти кажа това нещо, което ти казах, че взимаме едно малко населено място. Колко от броя от това населено място хора са с власт, колко са останалите. Тоест не може мнозинството да се... нали,
да се съобразява с единици хора. В смисъл такъв... Как да не може? Ето... Не трябва. Това е, че не трябва, е съвсем друг въпрос. Ето ти го квартал Христо Ботев в столицата. Там секциите, циганите гласуват под строй. Защото има лихваря, сводника и там той продава наркотици, те колят те без. Той не се разбира с теб. Ти си никой. Той отива и се разбира с баща ти или с дядо ти. И да, дядото оговаря за цялата рода. Но пак стигаме до това нещо, което и ти каза, че човек, който е образован, едва ли би тръгнал да си продава гласа, просто защото знае какво означава това и с какво е свързано. Тоест... Да. Трябва да се говори с добро на тия хора. Аз те разбирам. Отиваш и му кажеш, аз те разбирам. Питай, не съм съгласна. Да се измъкнеш. Не съм съгласна. Това е един вид оправдаване. Не може да се каже. Не може да се каже, аз те разбирам. Категорично, това между другото, според мен за всичко се отнася. За всичко. За всичко, което е нередно, неморално, което означава, че ти вредиш на друг с това. Добре, бе, тия просеците, тях никой не ги пита дали искат да работят просеци. Той се роди. Той е като в една книжка, Принца и просека. Значи, както са го описали там, само че това е било средновековна Англия, в момента е тук. При циганите той се ражда и той от малък знае, че това момче или момиче, тия ще са просеци. Другото семейство там, това момиче ще стане проститутка. Тия ще станат крадци. Тия ще станат такива. Те са на кланове. Има такива, тия дето ще работят. Да, и ако не се говори за това нещо, дали, може би, това ще продължава да е така. Ама добре, ти отиваш при на просека и му кажеш, ти няма въпроси, защото това е неморално. Ще ти кажа, хубаво, ако не занеса пари, това вече ще сравнението. Не е добро сравнението с просека. Но наистина трябва да се казват нещата каквито са. Истината трябва да се казва. Много от тия хора нямат избор. Това е контролирания вот. Те нямат избор. Не мисля, че е чак толкова крайно, че да нямат избор. Да, примерно би им било много по-трудно, но другото, което е, когато са мнозинство, тези, които не искат да участват в такива неща. Аз съм един циганин от Христо Ботев. Имам жена и 5 деца. Половината са на по 25 години. Те си имат свои деца. И аз съм баща на една фамилия. На изборите, на тия избори съм прибрал примерно 1500 лева от продадените гласове на моите хора. Има някакво погрешно впечатление, че в момента, в който ти кажеш на някой, че не е прав, или че е направил нещо наредно, че това е неуважително. Не е неуважително. Добре, в смисъл, не може поради такива подбуди, че той ще се обиди, да не се казва истината. Не бе, аз казвам да се каже. Въпросът е, добре, хайде, кажи ми ти как ще подходиш. Ето аз ти дам пример. Аз съм обикновен циганин, имам там 10 деца. Циганин човек, просто нали казвам, че съм в гетото. В гетото това, според мен, това са хора, които нямат избор. Затова го давам пример. Със същия успех мога да кажа, че съм баща на 3 деца в Сатовче, или в Якоруда, или в някъде. На места, където няма много работа. Някъде из Родопите, там, Смолянско село, примерно. Значи, трябва да обясниш, че не съм го мислила това нещо. Ти сега ми задаваш въпрос, който трябва да се помисли преди това. Добре. Но властта проистича от народа. Не може някакъв там с власт на мен да ми казва как аз да го избирам него, да ми заповядва да ми нарежда на мене. Не, аз съм свободен да избирам. Ама ти си свободна, образована юристка. Всеки е свободен. От София, която живее в София и е някъде в средната класа. Тук средната класа не е само до доходи. Това е пак и до начин на мислене и светоглед. Добре, представи си, че ти си една жена от някакво село близо до Мадан. Добре, представям си. И вътрешно в себе си, аз даже може да се чувствам поради конформизъм хората да не говорят, че това нещо не е правилно. Вътрешно в себе си някои от хората, да не кажа повечето, най-вероятно се усещат, че не е правилно, но си казват, дай там, нали. Вероятно, не знам, нямам представа.
И вече когато публично това почва да се затвърждава като нещо, което наистина не е правилно и се казва изрично, и уверено, и категорично. По телевизора го казва това нещо, нали? Изрично. Че се знае за този проблем. По телевизора тия хора говорят... И до какво води всъщност гласуването по този начин? До какви неща може да доведе? Това може да даде поне храна за размисъл на някои хора. Добре, мисли, че ще разберат. И не мисля, че човек трябва да се обижда от такива неща, когато някой му казва, че нещо не е правилно. Добре, ще те разберат ли? Зависи как се казва. Ти можеш ли да ги разбереш тези хора в позицията си? Имаме 4 минути до края на запис. Добре. Имаме така. Ти можеш ли да се поставиш на мястото на една жена в патриархално семейство някъде близо до мадам? Точно за това трябва да се... Ако хора, примерно има много хора, които не се интересуват от тези неща, не е така, и затова трябва да се обясни. Наистина да се обясняват тези неща. Отиваш и гласуваш. Да, в момента, в който тя по някакъв начин повярва, че не е длъжна пък да гласува, както е казал мъжа й. Нали? Това е другата. Тук вече вървиме към образование, към когато го няма нужното образование... Възможности. Значи тази жена, ако има собствени пари, ако има образование, което й дава самочувствие... Виж сега, не случайно вота е таен. Тоест, няма как мъжа ми примерно да разбере аз как съм гласувала. Хайде бе, тия как разбират? Дават един телефон. Мъжа и на жената няма да го направи това нещо. Той няма как със сигурност може да не е мъжа, може да е бащата на мъжа. Там шефа на семейство. На семейни начала не вярвам чак толкова да се следят кой как гласува. Като се продават избори, какво става? Той не се договаря с конкретния човек. Сега, ако основно мое право, аз не съм свободна да го упражня както... Никой няма да тръгне да купува гласове в центъра на София. Не, нали говорим за твоята история, която... Тя е хипотетично. Ето, едните са тук в София, в крайния квартал, другите са в едно затънтено място, там някъде из Родопите. Аз пък си мисля, че ние с тебе трябва да ходим да направим една анкета и да ги питаме тия хора, дето са там притиснатите. Откъде да ги знаем кои са? Отиваме в Филиповци. И почваме да спираме женици, такива да ги питаме, ти ако не слушаш тук мъжа ти, какво ще ти се случи? Даваме пример, примерно там за гласуването нещо, така нямаме камери, нямаме нищо, просто ги питаме. Специално там жените не са много покорни май от този етнос, според мен, не знам. Добре. Така ли се струва, не знам. Добре. Да кажем, че това приключваме, нямаме съгласие, но във втория епизод ще имаме втори тур. Значи нямахме съгласие по темата дали да се говори публично, но аз всъщност успях да те убедя, че трябва. И сега вече как трябва, нали? Но ще убеда и за другото. Добре.